Кое етерично масло е най-подходящо за зодия Рак? Това е етеричното масло от лайка. Има успокояващо действие и носи усещането за сигурност и баланс. Подкрепя вътрешния мир и дълбоката връзка с себе си и близките си. Други подходящи етерични масла за зодия Рак, това са сандалово дърво, лавандула и иланг-иланг. Сандаловото дърво е подходящо за медитация и заземяване на емоциите. Маслото лавандула за спокойствие и здрав сън. А маслото иланг-иланг за баланс и насърчаване на емоционалната стабилност.